Кое е най-важното нещо, за да ви се ослади хамбургера? Месото и хлебчето. Месото и хлебчето. Първо място месото и след това хлебчето. И какви трябва да бъдат те? Ами, задължително трябва да са направени хлебчето, да е изпечено там, да е топло, да е хубаво и да е с качествени продукти. Месцето трябва да е доста добро. Слагаме ли му подправки? Сол и черен пипер. Само единствено. Само, за да се усети вкуса на месото. Окей, за днешния експеримент съм приготвила много високо качество говежда кайма. Разчитам с твоя подкрепа да я вкусим по правилния начин. Не ми хареса говежда, че ще е каймата, нали? Ние разкарите не обичаме говеждите неща да си ги сами. Но иначе от последно време, от няколко месеца, чак, може би закъснявам, един приятел ми спомена, че ще отваря верига хамбургери. От тогава се замислих, че вече има няколко вериги, които предлагат наистина много приятни неща за ядене. Ето, днес съм направила точно това. Отделих от средствата и от времето си, за да ви купа хамбургери от трите котирани. Да, може би наистина. Това ли са водещите? Да, това са водещите. Държа да подчертая, че това си е наш субективен избор и не правим реклама на никой. Напротив, по-скоро ще изследваме вкуса, за да докараме нещо такова в домашни условия. От една страна ще ни излиза по-рентабилно, а от друга страна ще можем да видим дали този вкус може да се постигне и без пържени неща, без мазнини излишни, така че да и малко по-здравословно, с което ще ме спечели мен. Кога ще дойде дзен? Дзен идва сега. Защото чакаме някакъв дзен. Не, дзен идва точно в този момент със следващия ми въпрос. От вас двамата Калуян е по-големия кулинар. Ще ме прощаваш. Ти пък си... Добре да ям. Това ще я да кажа, ти си изключителен консуматор, така че допълвате се прекрасно. Кажете ми, как може човек през храната да изпитва духовен баланс и да се чувства добре? Като се наслаждава на вкусовете. Това е истина. Само бих добавил, че когато се храня с нещо вкусно, независимо какво е то, си мисля с каква любов е направено и някои неща им личи, че са направени с много, освен с голямо майсторство на даден шеф, ако се храни в ресторант, наистина с любов и с... Замислям се понякога откъде идват продуктите, как му е хрумнало да направи рецептата и по този начин, освен излизам от вкусовете и започвам да се наслаждавам на факта, че си мисля за личната история на някакъв човек. Кали, ти докато готвиш, за какво мислиш? Ами мисля си като една собствена творба. Все едно един човек рисува. Това мисля. И как хората ще се насладят на това яде. Стига да се получи, естествено. Защото има несполучливи опит. Преди да дойде... Винаги ти се получава. Благодаря ви, че сте сега тук. Време е да хапнем. По-скоро аз ти благодаря. Време е да хапнем. Искам да видим, можем ли да различим вкусовете на различните сандвичи. Blind тест ли ще е това? Не, няма да е blind тест, защото това не е конкуренция. Просто ще определим от кой сандвич какво ни харесва най-много и ще се опитаме да го сложим в нашия хамбургер. Айде. Не, няма ли да дегустирам? Не, си не знаем. Това е базата на бургерите. Добре, какво имаме вътре в... Питките ми изглеждат много сходни. Ти какво ще кажеш? Да, само средната се различава. Но то зависимост от брашно и от материалите, които са използвани и от изпичането също зависи. Еми, ако искаш, разрежи и тогава ще изследваме какво има и вътре. На 2, на 3, на 4. На 2, айде. Що, нали ти ще... Айде, момчета, спокойно. Те ще ти даде моето след това. Аз ще опитам от това, което ще готвим в ерфрайера. Тук има червен лук. Искаш ли друг нож? Не. Ще се справим с този. Започваме. Какво има вътре? Бум. Бума. Какво има в него? Medium rare. Като гледам има червен лук. Има томат, чедър и марула. Добре. Айсберг. Хлебчето изглежда добре препечено. Може би отгоре с жълтък, вижте, за да има количка. Давай сега. Почваме ли? Почвайте. Дано сте гладни, защото има доста да похапвате днес. Какво ще кажете?
От това, което изпитвате в устата си в момента, кое ви е най-вкусно? Единствено тая бормашина, която влиза в кадър, ме изкарва от мястото, на което попаднах, жестока поляна с барбекю. Като опитах това, първото, което беше леко горчив, но изключително приятен аромат на истинско кюфте, което истински е изпечено на скара на барбекю. И усеща се огъня ли? Да. Да, и чедъра наистина много. Калик ти? Аз след, което каза Иван, след кюфтето, да, след кюфтето, това е като последващия вкус на чедър. Значи чедъра беше сладникав, много ароматен и много вкусен, което е като един десерт в основното ядене. Хапайте по-бързо. Това си е... Виж, това си е живо направо. Никак не На здраве. На здраве. Мерси. Да. Правя ти в щатите си похапнал бая, както се казва, хамбургери. Да. Нашите доближават ли ги вече? Да, но има какво се желае. Реално, доколкото знам, в Мид, Вие на мит ли сте в момента? ние в момента сме на Мид. Да, много ми харесва. Бумбургер, доколкото знам, е ирландско месото, което го вкарат, докато Мид използват българско месо. Тоест месеца между телешко и свинско, което според мен се усеща разликата в самата плътност и самия вкус на месото. И е малко по-като каймата, която я сложиш да я готвиш. Да кажа, и двата са супер. Продуктово позиционирано. В Бун ли беше това? Да. В Бун първото, което усетих е пушек и продължава да го има този вкус при мене. Тук вкуса някакси дойде по-едновременно, по-балансиран беше. И очевидно е по-пухкаво хлебчето. Мен хляба можем да спечелим много. Сега стигнахме до шефс. Шефс ли беше на... вижте, може да го снимам. Задължително, виж каква красота. Много по-дебела кюфтето от другите два. Леко по-сурово като че. Например, ти нали се притесни, като бяхме с децата, Да. че им дойдоха такива полусурови кюфтети. Качественото месо наистина не е хубаво. Ние сме свикнали българите да готвим винаги, да го преваряваме, препичаме. Може би това е от едно време, защото нали, все пак храната не е като сега отидеш в магазин си купиш веднага прясно. В Белград любимата ми храна е тартар бифтек, което на практика е абсолютно сурова храна. Който разбира се готи 24 часа, пък си ни под прах и така. Но не философствам. Да, опитайте го, после ще ви задам въпроси. Кали, ще започна този път от теб. Добре. Стига да можеш, празна ти устата. Кюфтето е доста добро вкусено. Има сос. Вкусено, сол и пипер, казах. Пипер, да. Но това все пак, в смисъл, аз понеже усетих пипер. Има ли нещо допълнително като съставка, което да сложим в нашия бургер, за да стане по-добър от всички тези три, които може вече? Може да използваме сос. Сос? Може да слагам. Може горчица. Добре. Има ли някой, който да слага кетчуп в хамбургерите? Знаете ли, че ми прави впечатление, че май никъде не се слага кетчуп? Майонеза да, но кетчуп май няма. Но сервират по масите, стоят кетчупи, така че явно не се сърдоточи. Да, има зависимост от различните видове бургери. Примерно някакви модификации на бургери има кетчуп, но най-често те седат на масите. Заедно с люто, ако искаш да се сложи, с горчица, защото с бургера върват картофки и крафт бир. Те са двете неща, които върват. А знаете ли друго какво бих допълнила? Понеже бяхме на трите места и на трите места може би е редно някой да ме снима и аз да говоря. Нещо, което отчетох е, че огромно значение има и обстановката. Бургерджийниците в София създават една много приятна атмосфера. Наистина сякаш си отскочил някъде зад някой ъгъл в Ню Йорк. Музиката е подбрана. На различните места днес се слушаше нещо различно. В Мид слушаха някакъв много хард метал, който обаче по никакъв начин не ме издразни.
беше си в унисон и наистина усещането все едно не си в София. В Бум мисля, че слушаха Cypress Hill. В Чеф се слушаха нещо малко по-изи, по-градско джази, което аз предпочитам като стил музика. Освен това ми прави супер впечатление, че са много добре възпитани хората, които правят хамбургери. Точно ще кажа, че да наричам персонал. свежия хамбургер импонира на свежата музика и на хората, които са усмихнати и въобще предразполагате, така че без да са фамилиарни. Все пак ние не живеем в София и пътуването до там с много деца ни коства много време. Една от причините, заради които би пътувала и обстановката, но пък ако днес успеем да направим добрите хамбургери от дома, ще станем селени за винаги. Няма кой да ме мръдне от село. На здраве, дайте да си доядем и да почваме с готвене. Готови сме. Аз донесох, това е каймата кали. Признавам, че тук съм сложила умишлено заради българската традиция, някъде около 150 грама има и смес. А това отдолу по-тъмното месо, което се вижда, е говеждото, чисто говеждо. Ето това, долното. Това е говеждото. Сурово ли ще го ядеш? Не дей съм. Реално месото, хубавото отгледано месо, нали, с храните, с това има съвсем различен вкус. Може да сравниш пастеризираното мляко с истинското мляко? Да, истинското все още не мога да му свикна на вкуса, често казано. Ела да не губим време. Пише, че това е специално за хамбургери чедър. Вие може би затова и в по-голямо количество. Да, ние ще го направим даблчи. Така ли? Да. Добре, ти си нашия шеф днес. Червен лук, кисели краставички, за жалост не са от най-домашните, но смея да твърда, че са най-добрите на пазара, според мен. Морска сол, окей ли? Ти трябва по-ситно смляна. И черен пипер, който също да мерим. Ако искаш, ти може да започнеш с това, ще режа лука през това време. Цял хендмейд, естествено. Окей. Операторчето, искаш ли... Момчета, елате да ви покажа уреда. Чакайте, всъщност това е нещо, в което ще го пробваме. Да направим качествено кюфте. Това е въпросният уред, който ме инспирира по тази тема. Тук се събира мазнината, каквото и да печеш, ето тук. Каквото и да печеш, всичко се събира долу. Добре. Искаш аз да ти асистирам? Не. Окей, сме. Имам пред замеленето на... защото са ти мазни ръцете. Аз имам липофобия. Не ми е никак приятно да са ми мазни ръцете и каквото мога да правя... Аз ги измих. Го правя с... не знам, не ми е готово. С ръкавички. Хора, това достатъчно ли за 3 хамбургера? Да, напълно. Добре. Краставичките по дължина ще ги срежа. Да. На слайзове. Добре, всичко ми на слайзове. Че си ние липофобите режеме на слайзове. Ти сложи ли черен пипер и сол? Не, аз ще ги сложа отгоре. Защо? За да се вкуси така месото по този начин. Отгоре се слага и така се запича. Не е ли хубаво вътре също да има вкус? Също е хубаво, но аз си ги правя лично го слагам само отгоре, като се запечата, защото солта ще го запечата. Кажи сега, докато готвиш, за какво си мислиш? За какво си мисля? Човек трябва да предава положителна емоция. Мисли колко е хубаво времето, мисли каква хубава компания сме, мисли колко вкусно става след малко, колко ще е интересно как го опитваме, дали все пак успяваме да докараме на професионалистите. Сега, кои са моите, кои са твоите? Това са твоите, това са нашите. Така ли? Защо не ги направиш малко по-сплескани? Както желая клиент. Не, ти кажи, защо питам, защо ги правиш така? За да останем по-крехко месото. Вътре. Добре. Да. Подреди си ги, внимавай само, че наистина е топ. Мислиш, че ги подредим? Че ще ги поберем. Ще ги поберем. Съм убеден даже. Сега, този електроуред, доколкото отчетох, готви равномерно от всички страни. Когато обаче правиш картофки, например, картофките трябва да се разбъркват. Това нещо имам някакво опътване, но нямаме време да го четем. Аз ти предлагам на колко минути казваш ти да го сложим и после ще отворим да видим какво става и ако трябва... Мисля, че в зависимост от колко градуса искаш? Хубаво към 120-130 градуса. Т.е. да ги намалим градусите. Да. Добре, айде кажи им бон вояж. На добър час, бебенца. Само виж, обратно броене.
Започна ли? 39, 38. Какво правим с чедъра? Чедъра го слагаме след като са готови кифтеци. Тоест, какво правим сега? Разполовяваме хлебчетата. Като разполовяваме. Добре да ги разполовя ли аз? Добре. Това са, както казахме вече, бриошове. Вижте отдолу. Отдолу нямат кората на обикновена питка и хляб. Правят се с мляко и с масло. С много масло. Вкуса им е като на круасан. Един трик за тези от вас, които искат да си направят бриош у дома, а се чуят как да докарат съвършената форма. Използвайте едра форма за мъфини. Финално броене. Остават 35 секунди грубо. Ние какво вече свършихме тук, Кали? Какво сложихме отдолу? Сложихме майонеза, киселите краставички, лука, резен чедомат и подготвяме с... и домат ли има вече? Чедър, да. Добре, оказа се, че айсберг нямам и не съм се подготвила. Съжалявам за което. Айде още 15 секунди. А тези ще остават открити трите чедърчета. Защото чакаме да излезне най-ценното, Айде 9-8. което ще ги сложим отгоре, за да може да се разтопи. Тоест ти го правиш двойно. Аз го правя двойно чизбургер. Айде, момчета, честито! Тарам! Изглежда чудесно. Може ли само, извинявай, да вдигна? Вижте мазнината. Чудесно. Виждате ли? Ето това нещо го няма в нашия стомах. То си остава тук. Се остава и на вкуса. Добре, искаш ли ти асистирам с глобяването или предпочиташ Слагай ти? кефтенцето. Абе хора, как ще дадем това огромно това кифте? Тук пак идваме до твоя проблем с големината. Няма изяждаме. Ама големината на мен не ми пречи. Аз мислих, че ще сложиш чедъра, след което ще го върнем в фурна. И аз си мислех между другото така, но то разчитаме, че е достатъчно вряло. Хора, това е произведение на изкуство. Това го оставяме за джинджи за после, окей? Well done. Well done, ама много приятен well done. Да. Това well done си е точно това. Еха. Браво, гледай колко интересно. Добре. Мисля, че за 15 минути доста добре. Забелязвате ли, че мазнинката се е стопила напълно? Браво. Останало чисто месо. Виж Да. хляба как е останал отдолу и не е засегнат наистина от мазнина. Аз мисля, че доста добре се е Великолепно. положил. Характерно е. Великолепно. Да, наистина е доста добро. Хора, пробвайте, наистина. Може да си го направите доста лесно вкусно. Понеже двамата Браво, ако си сте... го купа, то Сани ще каже браво. Верно ли? Да. Не ви ли липсва това, че... Ама виж сега, не го казваме, защото ползваме този уред за тест. Не. Честно ни кажете, не ви ли липсва мазното и не ви ли липсва дъха на барбекю? Не. Добре. Оставям ви да си хапвате. Добре. И ви благодаря много за отделеното време. Мнението ви има значение за мен. Ще взема другата седмица. Всяка седмица облагам в някакви минути рубриката на Кали и Ванчо, които ядат. Ами ако зрителите искат, като нищо. Аз ще го пропусна. На кое си лепил етикет неправомерно? На салата с ябълки. Не обичах смесването на сладко, солено, плодове с зеленчуци и така нататък. Това пък и виж пилотаж, като го направиш, става жестоко. Но аз му бях залепил на етикет, точно от воля казах, че няма да гледам това нещо и няма да ям. Не харесвам, защото знам си някъде вътре в глава си, че не ми харесва това.
И тогавашната ми приятелка и неговата жена в момента даже седяха на масата с нашия спор и успяхме да ги разревеем косвено. В смисъл, те слушайки се разревах. Такъв ти брат ти се карате за ябълките, а те ни гледат как се карат. какви хора сте вие? Балкански субекти, тъмни балкански. Тогава. Да, но това се разрева за от звуковата вълна.